Здравейте, приятели! В духа на така нашумялата в момента Ice Bucket Challenge искам да се подложа на същото изпитание. Ще използвам за фон прекрасният ни град Враца и водопадът Скакля. Тъй като не съм достатъчно популярен и никой не ме е предизвикал, ще даря на ALS организацията $35, което всъщност е минималната възможна сума. И надявам се това да ми позволи от своя страна аз да предизвикам трима мои приятели да се насладя на техният студен душ. За целта съм подготвил кофа с студена вода и ще го подправя с прясно замразен лед от Kaufland. Както забелязвате, ледът е около 3 литра. Доста добре. Ще бъде доста свеж душ. Преди да се полея, ще искам да предизвикам тримата кандидати за следващите видеа. Това са Боби Костов, който в момента е някъде из Испания. Димитър Тончев, като го поздравя за наскорошния му годеж. Димитър, поздравявам те. И Румен Терзийски, който се е покрил някъде из покрайните на Южна България. Мисля, че е време, Време. Така. Мисля, че известните малко парадират с това, че е много студен душа, не е чак толкова студен. Боби и Димитре, Румене, считайте се за предизвикани следващите 24 часа, искам да видя вашите видеа. И на последно място искам да не забравяте да посетите скоро отварящия ни врати сайт Ultrasport.bg.